Добър вечер в първия работен ден от седмицата. Вие сте с новините на Телемедия. Нека видим акцентите в емисията първо накратко. Скандално решение на ТЕЛК може да лиши възрастна жена от помощ. Започва страстната седмица. Алеята на най-добрите спортисти събра елита в спорта. Първото заседание на новия парламент ще бъде в сряда, 12 април, съобщиха от президентската администрация. Държавният глава подписа днес указа за това. Депутатите ще се съберат в Народното събрание в 10 часа. И в 49-я парламент заседанието ще бъде председателствано от Вежди Рашидов, който е най-възрастният сред новоизбраните народни представители. От утре пък ще започне изплащането на допълнителната сума към пенсиите в размер на 70 лева, с която да бъде осигурена подкрепа за Великден на българските пенсионери. Сумата от 70 лева ще достигне до над 1 милион и 2000 пенсионери, които получават пенсия без добавките и компенсациите към нея в размер до линията на бедност от 504 лева включително. Сега продължаваме с поредния скандален случай, свързан с ТЕЛК Пазарджик. Експертна комисия оцени болна и неподвижна възрастна жена като почти здрава. За възмутителното решение и за борбата за живот на цяло едно семейство разказват Ангел Зунов и оператора Деян Цветков. Драга Ангелова е пенсионирана през 2002 година с 52% неработоспособност. През месец октомври миналата година по спешност е приета в МБАЛ Пазарджик. След седмица жената е изписана, но остава неподвижна. Затова роднините й подават документи до териториалната експертна лекарска комисия в Пазарджик. С тях те искат жената да бъде преосвидетелствана, за да може да получи чужда помощ. 4 месеца по-късно експертната комисия иска от семейството документи, които да докажат състоянието на жената. Личният доктор Фикейна, нали, който е личен доктор, обективно състави протокол, състоянието на майка ми какво е, че е на катетър, прикована на легло, неподвижен труп, тя си е труп. Не може и да седи. Ако я докарат двама-трима човека до седнало състояние, тя клюмва е така главата, тя няма задържане, рефлекси няма. Семейство Ангелови от село Симеоновец очаква експертното решение на ТЕЛК Пазарджик, но когато го получава, всички остават безмълвни. Експертите оценяват невъзможността за трудоспособност на драга Ангелова на възмутителните 30%. Това нещо просто не мога да го осмисля. 30% на жена труп, след като не ходят по домовете, работят по документи, е представен протокол, който личният доктор, това е доктор, личен доктор, който е направил протокол, описал е състоянието на майка и не е взет изобщо под внимание. Ако обърнете внимание, тук не пише нищо в експертното решение. Ето тук само са гледали епикризата от болницата. Ако сега можете да кажете нещо на ето тези лекари, които са сложили подписите тук, какво би било то? Че това е едно престъпление. Нито смешно, нито няма друга дума, престъпление. Не може така. Цялото семейство отказва да приеме, че становището на експертите е, че баба драга е почти здрава и едва ли не може да започне работа. И се надяват комисията да преразгледа своето решение. А до тогава Светлана ще продължи да търси спасение сама и от своите близки, и без помощта на държавата. Защо се стига до това скандално решение? Ще бъде ли то коригирано и кога? Това са въпросите, чието отговори ще потърсим и ние от Телемедия. Със сигурност екипът ни ще продължи да следи развитието по темата. Днес е Велики понеделник, започва Страстната седмица или Седмицата на страданията, последната от живота на Исус Христос. Това са дни на смирение, размисъл и строг пост. Последната седмица преди Възкресение Христово се нарича Страстна седмица, тъй като на славянски страст означава страдание. Според православният календар, всеки ден е велик.
Започнаха дните на страданието, както сами разбрахте от календарът, от възвестяването да гласат на църквата. Денят, в който е първи днеска, той наистина търсят вина, в която да бъде обвинен. Т.е. нашия Господ трябва несправедливо да бъде обвинен, както и несправедливо. Но пак казвам, изпълват се пророчествата за него. Така че ние около 50 дни се подготвихме чрез своето поведение, чрез твоите така лични подвизи, лишаване от определени хранителни продукти, с цел да засилим молитвения си вътрешен глас. Затова църквата имаше покаян канон на свети Андрей Криски, който се чети във всички храмове на град Пазарджик и извън. След това имаше Богородица на Катис, където също молихме Майката Божия в молитви да представи нашите нужди, нашите благодарности пред Всевишния Съподател. Първите три дни са отредени за почистване на къщата, за миене и къпане на децата, като на тази рутинна дейност се придава символично пречистващ характер. Прави се за здраве. На Велика сряда децата правят китки. На Велики четвъртък се спазва строга забрана за работа. Боядисват се великденските яйца. На Велики петък се ходи на църква и се минава под масата с плащаницата. На Велика събота обикновено се месят и пекат обредните великденски хлябове. На боголюбивият ни народ, с благословението на пловдивският митрополит и архиерейският ни наместник, светло посрещане на душите в тези празнични дни. След Страстната седмица идва и светлото Христово Възкресение Великден. Отново службата започва през нощта. Неделният ден е започнал от залез слънце на съботния ден. След полунощницата в църквата свещеникът изнася светлината и призовява вярващите да дойдат и вземат светлина от незалязващата светлина, понеже Христос е възкръснал. И тази година Лазаров ден и Цветница бяха отбелязани празнично от община Пазарджик. На централният площад бяха организирани фолклорни концерти с участието на самодейци от цялата община. Вижте! Най-обичам стара мале, кога дойде ден велик ден. И тази година община Пазарджик организира провеждането на традиционните пролетни фолклорни празници, посветени на Лазаров ден и Цветница. На площад Константин Величков своя автентична фолклорна програма представиха самодейните състави към читалищата от цялата община. Част от тях бе и младата изпълнителка Мариела Христова. Аз съм Мариела Христова Христова. Групата, от която пея, е Тракийско цвете и пея от 7 годишна. Какво те кара да дойдеш тук и да пееш? Имаш ли любима песен? Има много любими песни, всички са ми любими. Аз обичам да пея народно пеене и се радвам, че имам такъв глас. 240 участници от селата Пищигово, Црънч, Братаница, Паталеница, Ивайло, Мало Конаре, Юнаците, Говедаре, Хаджиево, Огняново, Главиница, Дебръщица, Мокрище, Росен, Черногорово, Овчеполци и Величково. Това е женска певческа група от село Величково. Нашето име е Сгърлийка. Това всъщност е старото име на село Величково. Състава ни е съставен еднороден само от жени. Изпълняваме автентични песни от пазарджишкия край. И сега да попитам и вас за емоциите на сцената тук. Доволни сме също от нашето представяне и така искаме да продължим и за по-нататък. Чудесно. Виждам и млади момичета във вашата група. А вие как се включихте? Какво ви харесва? Защо сте тук? Защото много харесваме българската музика и сме много щастливи да сме част от това. Да, ние от малки сме в тази група и за това се занимаваме тук. Една от най-атрактивните групи бе тази от село Званичево, тя е създадена през 2006 година.
От тогава бяхме много голяма група, 25 човека, 25 жени, възрастни, от които учехме песни. Имаше една жена от Званичево, баба Малинка, която ни е дала около 20 песни. От днешните песни първата беше нейна. Стремим се да пеем песните от самото село, от региона. Стремим се да ги изпълняваме както някога, не успяваме винаги, защото някога са имали страхотни гласове. Така трябва да всички да работят, всички ръководители искам да работят, просто за да не се загубва, за да не става всичко еднакво. Да пееме от регионите, да си пееме старите песни и да може да поддържаме така фолклора. Дано да постигнете тази цел. Благодаря, дано ние се... Така полагаме всички усилия и благодаря много на жените, които днес пееме заедно. Това сме от 25 човека, останахме 10, но ще продължаваме напред. Дай Боже да идват и млади хора. Дано, пожелавам ви го. Какво ви мотивира вас днес да бъдете тук на тази сцена и да се включите в... Добре, да ни е весело. А весело ли ви е на сцената? Весело, не, да. Весело. На нас не идва отвътре. На нас ние сме си. И ние сме влюбени в народната музика. Да. Обичаме я. Това ли е основното? Да, да. Това не е. Да поддържаме фолклора и традициите, за да продължава българското да живее. И сега тук виждам и един мъж в цялата група. Как се работи с толкова много жени? Много приятно. Просто компанията са много лъчезарни жени, отзивчиви и приятно се работи с тях. В продължение на два дни самодейците от общината подариха много положително настроение на гражданите и гостите на областния град. С голям празничен спектакъл талантите от Нью Арт Център и приятели поздравиха публиката в Пещера. Инициативата се провежда за трети път, като всяка година има изненада. Тази година бе участието на деца от Центъра за личностно развитие в Смолян. Който име на цвете носи, днес на него честа се пада. Да посреща скъпи гости, от сърце да им се радва. Повече от 100 талантливи изпълнители и танцьори от Пещера се включиха в спектакъла под надслов «Цветна раздумка». В близо двучасов концерт се насладихме на прекрасни народни песни и танци, изпълнени от малките, големи и още по-големи пазители на българският бит и култура. За трета поредна година правим на такъв пролетен концерт, който се провежда на Цветница, като всяка година има нещо различно. Тази година различното беше присъствието на децата от певческите и танцови групи на Център за подкрепа на личностно развитие, град Смолян. Тях видяхте преди малко на сцената, заедно с всички наши таланти. В спектакъла участваха танцови състави и детски певчески групи с ръководители Здравко Христов и Николай Балабанов, децата при Общинския детски комплекс в Смолян, женска певческа група «Росна китка» от Исперихово, мълчуганите от детска градина «Здравец» село Дебръщица. Искахме да го направим наистина на една цветна палитра. Една цветна палитра от гласовете на България, от танците на България, от децата на България. И мисля, че се получи. Щастлив съм, че всички, които поканихме, много радушно приеха така идеята за осъществяването на този концерт и слава Богу дойдоха. И създадохме нещо, мисля, че наистина красиво. Цветна раздумка предизвика бурните аплодисменти на публиката в залата. Затова и благодарностите бяха напълно заслужени. За нас беше чест наистина да гостуваме на New Art Center. Приехме с удоволствие поканата. Замисъл беше от много време, го имаше като замисъл. И сега с удоволствие присъстваме на техния концерт. Подкрепихме ги, те ни подкрепиха и сме много удовлетворени от това, което се случи на сцената. Един много оригинален подарък получиха те. Ами да, решихме за спомен от нас да си го закичат, да си го укачат на стената, химна на Родопа планина, Бела съм бела юначе. Едно страхотно послание към тях. Преди всичко да са здрави и да продължават да разпалват от тези талантливи техни изпълнители любовта към фолклора. Децата от New Art Center в Пещера видяхме в пъстри костюми, средствата за които бяха събрани по време на коледния благотворителен концерт.
Гледате Телемедия, продължаваме със спорт. Хебър загуби с 0 на 1 от Черно море в матч от 25-я кръг на ФБет Лига. Така Хебър остава на предпоследната 15-та позиция в класирането с 16 точки в актива си. Близо 1500 зрители се стекоха в неделния следобед на стадион Георги Бенковски, за да подкрепят хебърци в официалния дебют на треньора Любослав Пенев, който след края на срещата похвали своите футболисти, но критикува футболния съюз. Нека чуем какво каза треньора на пазарджиклии. Доволен съм, обстановката е много добра за работа, имам пълната подкрепа и на клуба, и на ръководството, и на общината, и на кмета, разбира се, както и сами видяхте на публиката, за което им благодаря. Така трябва да бъде всеки матч, публиката е важна за нас, защото тези момчета имат нужда от подкрепа и трябва да си повярват, че можем да постигнем целта, която сме си поставили. Преди малко, Ляни, всички заедно, това е много важно. Преди малко Ляни Лев се оплака, че има мачове в понеделник, веднага след Великден. Вие преди малко чухме, че казахте, че пък нямате програма на пред няколко кръга да се знае какво се случва. Тези неразбори... Това не е за първи път. Това не е за първи път. Аз ви го споделям като факт. Не е въпрос на критика. Редно е да има такава програма. Остават без този мач, вече остават 10 мача до края. Съвсем нормално. Всеки иска да си направи план за работа. Кога са ми тренировките, кога ще пътуваме, кога няма да пътуваме. По-рано, по-късно, хотели, в които трябва да отсядаме. Това са много важни неща за мене, свързани с моите работа. Аз отнасям много отговорно и професионално към нея. За мене това са важни неща. И пак повтарям, изобщо не е трудно да се направи такава програма. Искаме да се сравняваме с големите първенства и така нататък. И тя програмата се прави още август-септември месец. Тя е направена. Не август, те започват август, септември. Тя е направена още много преди да започне първенството. Аз не знам какво се чудиме тук. Пак чакаме някой или някой, за да се съобразиме. Да, и за това продължаваме в такава посока. Затова сме на това дередже. Да разбираме, че колкото и пъти да спирате с футбол, да се връщате обратно в България като треньор, разлика не виждате. Ами наистина не вървиме добре. Не вървим добре. Показателно е и представянето особено на националния отбор. Ръководство и така нататък. Но окей, това са други теми за разговор. Относно програмата, искам да свържи с едно изказване на Стричния сега към един от моите помощници по време на матча. Съвсем в началото беше, когато имаше много груб фал на Панов срещу Хамдиев и беше за минимум жълт картон. Много опасно влизане отзад, без топка и просто нямаше абсолютно никаква реакция. Докато за нас имаше доста картони и не казвам, че не са заслужени, но трябва все пак да има някакъв горе-долу еднакъв критерий. Нали? Също така и допълнително време не е нормално. Извършихме по 4-5 смени. Много пъти се спира играта за това, че имаше контузен футболист, така че не е реално това, което се случи. Окей, пак казвам, поздравявам момчетата, много да работят, надграждаме и ще продължим в този дух. В парк Писковец в Пазарджик беше открита обновената алея на 10-те най-добри спортисти на общината за 2022 година. Алеята беше изградена през 2019 година и показва 10-те най-добри спортисти за изминалата година на треньора на годината, както и отборът на годината. На 12-те платна на алеята на спортистите вече са ликовете на актуалните 10 най-добри спортисти на Пазарджик, най-добрия треньор и отбор за 2022 година. Обновената композиция беше открита от председателя на младежки спортен клуб Пазарджик спортува Ренета Камберова и кмета на Пазарджик Тодор Попов в присъствието на отличените спортисти, техни съотборници и приятели на спорта. Начало на всички, разбира се, бе Алекс Стоенчев, спортист номер 1 на Пазарджик за миналата година. Искам да кажа, че когато така се обърна и погледна самата снимка, просто лицето почва пак да ми стоптя и един момент даже може и да спя от радост, от вълнение, от общо взето. Все едно преживявам същите моменти един след друг и пак и отново.
Усещаш ли някаква разлика от януари до сега, когато стана спортист на годината? Ми, да, усещам. Ще тренирам много повече и се опитам да постигна още по-големи цели. Мотивираш ли и твоите съотборници да правят същото? Да, мотивирам ги. Доста често имаме началото на тренировките около 15-20 минути, които си говорим точно за това нещо, че мотивацията е най-важна, нали, за едно състезание, да може да се тренира, да се постигне. Дори не в спорта, но в живота като цяло е важно да имаш цел и, нали, да се стараеш да постигнеш дадената цел, която ти е. Откриването на обновената алея бе съпроводено и от награждаването на най-успешните спортисти за последния месец. И се надяваме те да бъдат мотивация за всички подрастващи, гледайки ги да си мечтаят един ден те да са на тяхно място, а пък за тях самите, разбира се, това е една отговорност да продължават в същия дух, да тренират и, както се казва, дълги години да не слизат от стената. По традиция, преди награждаването всички състезатели бяха поздравени от кмета Тодор Попов. Искам да ви уверя, че моите усилия ще продължат в това ние да се развиваме все така успешно и да бъдем добрия пример. Да бъдем тия успешни хора, тия успешни отбори, тази успешна местна общност, която да дава самочувствие на всички останали и да бъде за пример. Затова гордея с вас. Пожелавам си да сме здрави, което е най-важното нещо, да сме още по-мотивирани и още по-целенасочени и концентрирани в това да бъдем винаги най-добрите. Тодор Попов лично връчи наградата на всеки от отличените, а за финал най-добрите 10 за миналата година и най-добрите близо 30 за последния месец си направиха обща снимка и пожелаха на волейболния шампион Хебър успешна защита на титлата. С тази новина се разделяме. След секунди ще разберем какво ще бъде времето в дните до Великден. Не пропускайте и предаването ни на Фокус, в което тази вечер ще ви разкажем за традициите и обичаите, свързани с предстоящия празник. Още новини търсете и на сайта telemedia.bg. За да сте добре информирани за събитията от страната и региона, последвайте ни във Facebook и YouTube. От мен Силвия Катранкова и екипа на новините са пожеланията за приятна вечер.